Здравейте! Днеска на гости ми е кой? Пешко от Медстон. Най-големият тортаджия. Пешко, идвай, къде седиш там? И знаете ли какво ще ви приготвим? Кажи, Пешко, какво ще приготвим днеска? Една класика от едно време от нашето детство, паста Витуша. 3 седмици го чакам да дойде. Повече. Да ядеме пасти Витуша и сега ще ядеме пасти Витуша и вие ще си ги направите. Хайде, почваме. Значи сега ще стартираме с направата на платките за пастичките. Те са класически пандишпан. Ще опечем 3 блата. 3 платки по-точно, защото ще печем тънички. И след това Лерзан ще разбърка масления крем за пълнежа, ще ги сглобим и ще видите по-нататък какво следва. И ще ядем и сладолет. Ние ще... Да. Обеща ми да ми направи от нейния сладолет. Направила съм от нощи специално. Отделяме яйцата белтъка от жълтъка. 10, ще използваме в случая, ние сме малко грандомани да има. Да не заслабнем случайно. Особено аз. И аз. Нашата диета нещо, стартираме на 70, превършваме на 80. Няма значение. Делили сме белтъка от жълтъка. Сега пускаме да разбиваме белтъка. Някой не включил миксера. Включихме миксера. И сега на максимална скорост разбиваме белтъка, докато стане на пухкав сняг. И след това постепенно прибавяме захарта, която Лерзан предварително изтегли, за да ни е лесно. На 10 яйца ще сложим 300 грама захар и 300 грама брашно. Кога слагаме захарта? Когато стане на пухкав сняг. Ето, белтъка е готова, разби се на пухкав сняг. Започваме да добавяме по-малко захарта, на 2 или 3 пъти, за да може да се разбие хубаво. Добавили сме последната захар, тя вече е разбита добре. Сега ще ви покажа. Покажи връхчетата. Връхчета са бетон, твърди, няма меки връхчета. Да. Сега връщаме това, за да добавим яйцата. Ако нямате такъв планетарен миксер, ви препоръчвам да си добавите яйцата на ръка. Може да изгледате нашето видео, което правихме реване по същия начин. Тук само рецептата е по-различна. Пускаме на бавни обороти и добавяме жълтъка. На един път ли го плёсваме? На един път. На един. Продължаваме. Сега сме разбили вече белтъка за захарта, добавили сме жълтъка. Тук Лерзан преся 300 грама брашно, което ще добавим към белтъка. Трябва да го бъркаме внимателно, за да остане пухкава сместа, защото в нея няма никакъв набухвател. Най-лесно става с ръка, който, ако е по-малко количеството, може да пробвате с бъркалка, който както иска. Слагаме половината от брашното и започваме да бъркаме леко и внимателно, за да запазим въздуха в сместа. Гледайте внимателно. Няма да повтаря, Защото искаме пухкави платки. Ето, от средата навън, малко по малко. Чакай да доближа, аз нали съм камераджийката днеска. Леко и нежно, за да запазим въздуха. Ето вижте как трябва да го разбъркате. Ето, разбъркахме белтъка, жълтъка вече брашното е вътре. Ето, стои стабилно, пухкаво. Сега ще го разпределим в 3 тави, за да станат 3 платки. Ще ги изпечем и почваме с масления крем. На 200 градуса. Да. Вижте как я разпределят, но ви може да си вземете кантарче и да си ги измерите правилно. Да. Но вижте професионалистите как го правят. Ето вижте сега, майстор сладкарен разпределя ги по тавичките. Готови са и ги слагаме във фурната да ги печеме. Ето вижте ги, платките са ни готови, как трябва да изглеждат. Така. И ние с Пешко отиваме да си хапнем сладолет и да пиеме кафе. Така, сега приготвяме крема. Охлаждат ни са пастите. Ядохме сладолет. Охлаждат ни са платките. Платките, да. Така, ядахме сладолет, пихме кафе и сега да направим крема. Ще направим швейцарски маслен крем. Пешко, дай камерата, да видят хората. И така, тук съм си сложила 6 белтъка и 450 грама захар. И на водна баня ще ги разбъркам, докато се разтопи захарта.
Ето, вижте сега как стана. Разтопи се захарта на водна баня. Бъркайте ги, за да не си ги сготвите. Ето така ще пробвате, изобщо да няма между пръстите ви никакви кристалчета захар. Сега ще го сипим в купата и започваме да разбиваме. Изсипваме ги в купата, в която ще ги бъркаме с миксера. Да видите, показваме. И така, сега ще го обереме допълнително Пешко спри камерата. Айде сега почваме да ги разбиваме. Бая разбиване ще падне, да знаете, защото трябва да се разбият, после да се охладят и да почнем да добавяме маслото. Ето белтъка, разбихме го, охладихме го и сега започваме да добавяме парченце по парченце маслото. Така. И се получава много хубав вкусов крем. Слагате на парченце по парченце. И се го разбивате. Вие може да си го направите с обикновен маслен крем. Вижте колко хубаво се разби крема. Пешко, ела насам. Сега ще сложим малко ванилийка, да го вкусим. И кремът ни е готов и започваме да измазваме паста. Ето, след като Лерзан направи този страхотен маслен крем, сега започвам да пълна пастите. Ето, блатовете са охладени. Охладени. Тънички са, каквото очаквахме. Да. И да ни очаквахме. Ето. Сега първата платка, за да не залепва, се слага обратно. Така. Така. Сега ще сиропираме. Обилно ли ще сиропираме? Еми обилно. Ние обичаме да ни е сочничко. Да, обилно сиропираме. Вече е сиропирано. Айде. Хубаво. Много хубав този маслен крем. Набавете си. Пухкав и ето така заглаждате си хубаво пастите. Едните ще ги направим с шоколад, другите с орехи. Слагаме следващата платка. Ето, центрираме и добре. Центрираме, махаме хартията за печене. Да. И обилно сиропираме. Отново. Сиропирате обилно, виждате как. Лей са сироп, лей са. После що сме бели. Сега слагаме последната платка, сиропираме, мажеме с крем. И прибираме в хладилника да сте. Ето, пастите са завършили до момента. Отгоре не се замазват. После, когато ще ги слепваме по начин на рязане, ще видите. Сега ги прибираме да стегне масния крем. Хубаво е да присут една вечер в хладилника, най-добре за да стегне. И след това ще ги нарежем. Сега започваме с най-интересната част. Давай, Пешко, смело. Взели сме големия нож. Сега подравняваме пастите. Да от едната, от другата страна подравняваме. Сега ще разделим това на 3 части. Някой може да използва нож. Ето се размерява се. Аз съм се свикнал така. Айде. Давай сега. И ще ги ядем тези пасти. Нямам търпение да... Така. И сега, момента, в който как се режат пастите. Идеята за да се отреже пастата е, че ножа трябва да се реже ето така. Долу да остане един пръст разстояние и горе да остане един пръст разстояние. Така, виждате. Е така, надявам се да се вижда. Сега, ножа ни не е от най-подходящия за целта, но с каквото имаме, това разполагаме. И сега, не съм правил от много дълго време, надявам се да не се изложа. Така. И почти успях, да кажем, да се среже. Така, изправяме тази половина. Взимаме си масления крем и намазваме ето тази страна тук. Като придържаме с другата ръка, за да не се счупи връхчето на пастата. Ето така. Слагаме да има обилно все пак. Ето така. И другата половина. Ето така. Завъртаме я. Видяхте ли сега? Ето.
Така, нашите пасти са почти готови. Сега тези ще ги измажа леко с маслен крем, защото тези ще ги залеем с шоколад. Трябва да ги преберем точно така, за малко в хладилника. Може да залеем шоколада. А другите две ще бъдат с орехи панирани. Само че аз си ги завърта, защото ми е по-удобно да го измажа. Така. Ето измазах, Мики. Орехи да ги панираме. Айде, гледайте сега. Така, обилно да има. Да има пешко. Оха. Другата ще бъде с шоколад. Така, сега заливаме. Тук сме си разтопили ганажа до температура, която да е подходяща за заливане. И почваме. Почваме да заливаме. Ето. Обилно. Ние обичаме да има и шоколад. Да. Имаме с орехи и едното ще бъде с половината. Комбинирано. Комбинация ще имаме. Уникално. Ето едната страна. Сега малко още трябва. Айде си пи още малко ганаш. И от другата да има. Така. Ето така. Ето вижте как изглеждат пастите. След малко ще ги нарежем и ще ви покажем как се яде паста Витуша. Режем пастите. Режем ги. Ето ги и нашите пасти Витуша. Вижте как изглеждат, едните с орехчета, другите с шоколад. Малко не изчакахме да стегне шоколада, но нямаме търпение да започнем. Това е от нас. Ние какво ще правим сега? Сега отиваме в царската градина, малко кралската, да похапне малко, че да. Много заслабнахме от сладоледа, вече мина доста време. Сега трябва малко да се подсилим. Това е, надявам се, че ви е харесало и сте разбрали. И сте разбрали как да си отрежете пастите. Чао от нас! Чао, чао!